Надявам се всички сте видяли максималната оценка на Анелия на топка, напълно заслужена. И така тя набра 29.85, колкото до момента има и Галина Белоглазова. Изпълнението на Даля с лента ще разреши многобройните въпросителни до голяма степен, но не, няма да бъде краен отговор. Остава още по един уред. Сигурно игра и далек от скайте, и то с един от традиционно най-силните уреди на съветските гимнастички. Интересно е как жребия постави толкова близо една до друга двете европейски шампионки от Ставангер – Анелия и Далия.